Ето ли нас, като човек, който 2 дни се бори вече с пустия грип, едва ли ще ви изненадам, ако ви кажа, че няма нищо по-важно от здравето. Така е. Сега в поредицата истории за здраве ще се запознаем с една много пъстра жена, която е научила този урок по болезнен начин и чието живот се преобръща изцяло след 40. Преди това тя е погълнала от водовъртежа на различните заболявания и болешки, е погълната от много проблеми, но след като намира спасение в природни средства, започва да живее на чисто и с пълни шепи. От инженер става адвокат и към призванието си на майка и съпруга добавя това на страстен пътешественик по целия свят. С нея ни среща Ралица Стефанова. Поредната история за здраве разказваме от София. В нея ще ви запознаем с една жена, която смело се учи от най-добрия учител – животът. Професионалният ми живот мина в съдебните зали. До сега работих като съдебен експерт, защото съм машинен инженер и оценител на активи. Но скоро завърших право и от другия месец вече започвам да работя като адвокат. Отбелязано е кой състав в коя зала заседава днес. Сега ще се явявам в залата като вещо лице. Никога не е късно човек да преследва мечтите си. Ето аз започнах на 43 години да уча право и вече съм юрист и адвокат. Антоанета е юрист по неволя. Животът я принуждава да се заеме и с това, за да може да защити семейството си в момент, в който изпадат в големи финансови затруднения. Тогава тя все още е омъжена за първия си съпруг, с когото имат 2 деца. Колкото и да е интересно в съдебните зали, все пак спокойствие намирам единствено вкъщи. Сложила съм едно багуа, което предпазва негативната енергия да влиза в моя дом. Цялото ми жилище е осеяно с кристали и с звънчета. Те са за подобряване на енергията, а кристалите съм сложила на местата, на които има застойна енергия. Например, при входната врата не трябва да е срещу огледало и когато има такова несъвместителство, се слага кристал, за да неутрализира лошото влияние. В прекрасния си дом Антоанета обича да се завръща не само след работа, но и от многобройните си пътувания. След като намира ключът към здравето и щастливия живот, тя се отдава на пътешествия. Пътуването не е свързано предимно с финансови средства, по-скоро с кураж. Обиколила съм половината свят, другата половина ме чака. Това съм си го купила от столицата на Боливия, от улицата на вещиците. Там продават тотеми. Аз избрах такъв, който има вътре корабче и самолетче. Ето, това значи, че трябва да имам късмет в пътуване. Ние пътуваме с минимални средства. Самички организираме всичко. Общо взето купуваме самолетните билети 1 година преди пътуването, след което през интернет, през различни сайтове намираме квартири. Когато отидем и спим на квартира, ние успяваме да видим живота отвътре. Интересуваме начина им на мислене, който е много различен от нашия европейския начин на мислене. Особено източните народи са много бедни, но те са щастливи в своята бедност. Ще ви покажа моята стена на благодарността. Тук сме в Япония, тук сме в Мадрид, това е в Куба, долината Винялес, това е плажа в Варадеро, горе сме в Гранада в Испания. Тук сме в Камбоджа, най-големият им храм, тук е Виетнам, тук сме Мачу Пикчу. Вие гледате истории за здраве, а не за пътувания. Време е да разберете защо най-големите трудности идват, за да ни направят по-силни. Изминах един много дълъг път в търсене на моето изцеление. От студентските ми години започнах да имам проблеми с здравето, но тогава на този етап не си давах сметка каква е причината за тяхната поява. И естествено мислих, че най-доброто, което мога да направя, е да потърся лекарска помощ. И така, търсейки помощ, се оказах с няколко операции. Кистозни яйчници, последва една операция, след това последва друга операция, като между двете операции лечението беше
пианина противозачатъчни средства. След втората операция ми махнаха един яйчник. Аз се оказах току-що омъжена с отстранен яйчник и тръба. Въпреки това успях да рода 2 деца. Междувременно се появи някакво образование на щитовидната жлеза, съответно пак се оперира. И накрая, когато вече реших, че край стига толкова, лекарите явно нещо бъркат или нещо не знаят как да го вършат, защото след всяка следваща операция, аз вместо да се излекувам, аз ставах по-болна. Всяка следваща операция влизаше по-надълбоко в организма ми. При последната операция се оперира хипофизата, която е в главата, централен орган. И лекарите временно решиха проблема, като изрязаха нещо, което се беше появило там. Обаче ме предупредиха, че може да има рецидив. Естествено, че след няколко години рецидива се появи. Аз започнах пак да получавам старите припадъци, виене на свят. И тогава си казах: Антоанета, трябва да намериш друг начин на решение на проблема. Слава Богу, вече има интернет и стига човек да иска, е много лесно да отвори компютъра и да намери алтернатива. Аз намерих такава алтернатива. Започнах първо с гладуване. И най-големият глупак може да гладува, обаче само умен човек може да се захрани както трябва. И всъщност захранването е това, при което се изисква помощ от специалист. И естествено, че ако не се направи правилното захранване, ефектът от лечението няма да е добър. Оттам нататък вече трябва да се направи едно лекуване на организма. То естествено трябва да се съобразява с фазата на Луната, задължително. Общия принцип е, че когато трябва да изваждаме нещо от организма, трябва да е при разпадаща се Луна. А когато трябва да вкарваме нещо в организма, което е необходимо на него, трябва да е при растяща Луна. Дълбоките си познания в областта на медицината Антоанета предава на своите деца. Малката й дъщеря Ева е на 17 години, а никога не е приемала конвенционални лечебни средства. Първите ми спомени от детството може би са, когато лежа болна, усещах как мама идва до мене, целува ме по челото и ми каза, че ще оздравея скоро. Тя ми дава ужасни билки, с ужасни компреси, ужасни чайове, какво да се сетите, всичко ужасно, което децата мразим. Усещах и нейното притеснение в целият този процес на моето оздравяване и на сестра ми също. Още когато започнах да лекувам децата си с хомеопатия, хомеопата ми обясни, че температурата лекува и тя не бива при вирусни инфекции да бъде намалявана с медикаменти. Дори имах случай една нощ, когато детето беше вдигнало много висока температура, над 39 градуса, и аз в 2 часа му се обадих по телефона и казах: не мога да издържа, ще му дам нещо за температура. Той каза: аз ще дойда за твое успокоение вкъщи, да видиш, че на детето нищо няма да му стане. И той дойде през нощта, седя няколко часа и действително след много силна температура и силна треска, на следващия ден идваше изцеляването. Като малка рядко съм боледувала, даже имало пъти, в които целият ми клас е бил болен, само аз седа здрава и хода на училище, което за мен беше изключително неприятно и се надявах аз да се разболея с някой ден, но не се случваше. След като съм лекувала децата си с хомеопатия, шислоровите соли е нещо подобно и смятам, че за мен е много подходящо. Аз дълго време търсих лечение на повишаващото се последните няколко години кръвно налягане. Пробвах всичко. Първо направих една рецепта с варени яйца, киснати в оцет. Следващата рецепта, която пробвах, беше чай от хрян. Всички тези неща помогнаха, но след време кръвното пак се покачваше. И след като прочетах за шесторовата комбинация, номер 4 и номер 8, започнах да пробвам и ефектът беше много скоро. Не пия абсолютно нищо друго за кръвното, а кръвното ми се нормализира. Имало е случаи, в които ми е давала шуслегови соли само за косата, понеже страдах по едно време от косопатия, от притеснение или нещо такова. И си спомням, че тя ми е казвала как шуслеговите соли могат да се използват не само като ги пиеш, но и като ги разтвориш и ги мажеш. Както виждате, все още имам коса, не е паднала, помага.
Интересно как изглежда домашната аптечка на Антоанета. Авиценна или Хипократ бяха казали, че храната трябва да е нашето лекарство и за това ще ви покажа моята аптечка. А моята аптечка всъщност е моя хладилник, в който съхранявам лекарствата, които сама си правя с продукти купени от зеленчуковия пазар. Пролетно време си правя сироп от зелени орехчета с захар. Този сироп го пия през цялата година. Той подпомага нормалната функция на щитовидната жлеза и добри имунитет. Това е за пречистване на черния дроб. Прави се от мед и сок от черна ряпа. Това е при задържане на течности, който проблем често се случва на жените. Си правя лимонов сок от 2 лимона с една връзка магданоз. Всичко това се пасира и се пие, вместо да се пият лекарства. Това е черния бъс, който също сама си бера всяка година. И си слагам в буркани, правя го и на сок. То също повдига имунитета. А ето какво съм си направила за пречистване на кръвта. Това е мед с индрише, с орехи или други ядки, с канела. Пречиства кръвта и също е за имунитет. В моя хладилник почти никога няма месо, изключая в случаите, когато имаме гости. Ето моята природна аптека. Дънов го е казал много добре, че болестта е нещо живо. Тя влиза в нас и ако там има чистота и не намери начин да преживява вътре в нас, тя си тръгва. А ако намери вътре мръсотия и намери подходящи условия да живее, тя живее. Всеки човек трябва да си каже, когато се разболее: аз съм здрав, само тялото ми е болно. А когато духът е здрав, той ще намери начин как да излекува болестта и как да се пребори с нея. Болестите се дължат на някакво нарушаване на правилата на играта. Тоест, болестта идва да ни покаже, че някъде в тази игра живота нещо сме нарушили. Или неправилно се храним, или неправилно мислим, или около нас сме се обградили с неприятни хора и лоши емоции. И всъщност те емоциите ни, ситуациите не са толкова лоши, колкото нашето възприятие към ситуациите. В момента си давам сметка какво съм нарушила в живота ми, какво е това нещо, което ме е накарало да се разболея. Обикновено това са някакви стресови ситуации, които ако не можем да ги промениме, то можем да променим отношението си към тях. Чули Антоанета, една жена, която е изминала наистина дълъг и много труден на моменти път, какво каза? Болестите идват, за да ни кажат нещо. Да. Аз не само, че чух, ние много често обсъждаме всъщност именно силата на доброто, на позитивното мислене, колкото и клиширано звучи, на това, че човек в край на краищата причинява сам на себе си всички или поне част от вредите. Нали? Да, и че всъщност от това колко бързо и как се оправяш, до голяма степен зависи от теб, от вътрешното. Виждаш ме колко съм усмихнат. Айде да вземи пример, ако обичаш. Ще го направя, защото наистина, ако си с температура, точно това ти казах преди малко, че се справиш повече от блестящо. Да, Антоанета, разбира се, има къде по-големи проблеми, с които се е справила. Моята температура ще отмине,